Привет на всички приятели! Днес ще готвя миди с ориз. И сега ще ви покажа начинът, по който ще ги приготвя. Тук имам 1 кг миди, които са почистени и измити старателно. Това е много важно. Сега включвам котлона и сипвам, както казах, много старателно почистените и измити миди. И сипвам в тенджерата. Към мидите прибавих около 50 грама масло, няколко скилитки чесън, а също така и клонки от магданоз. Мидите вече са готови. Малко им трябва, малко време. Сега, това, което ще направя, е да прецедя бульона през тензух. След това ще ги оставя да изтинат и половината или малко повече от половината от тях ще им извадя ядките, а другите ще ги оставя с черупките. Ето го прецеденият бульон. Сега, както казах, една част от мидичките. Ще им извадя ядките. А другите ще си останат с черупките. След почистването на мидените ядки е време да си приготвиме и ориза. Първо ще нарежа една глава червен лук. И един морков. Сега включваме котлона. И си слагаме зехтинче, наливаме зехтинче в тигана. Лукът и морковчето вече се позадушиха. Сега е време да прибавя ориза. У
Оризът вече взе да става стъклен, така че е време да му прибавя на части от бульона. Сега ще видим колко количество бульон е излезло. Намалявам котлона, посолявам, черен пипер, ще прибавя и девесил. Ориза пое първата доза от бульона, който да не забравяме, че също е солен. Сега прибавям и останалият бульон. Значи получи се количество почти 1:3. Намалям още малко котлона. Слагаме един капак на тигана. И след 10 минути ще прибавим и мидичките. Да видим какво се случва с ориза. Сега ще го опитам. Мисля, че почти напълно е готов, така че е време да прибавя и мидичките. Изключвам котлона и след 5-6 минутки, скъпи приятели, ще бъдем готови за сервиране. Накрая малко магданоз. Сега си подреждам мидичките.
което ще направя сега е да изтискам малко лимонов сок. Естествено, няма да минем без декорация. Скъпи приятели, това беше моето предложение за миди сурис. Благодаря отново, че бяхме заедно и до нови срещи!